Супер. И макарончето, което изядох. Това е кафява захар. Може да... Не ми трябва. Разбъркай си лимонадата. То не е като лимонадата, се слага много лед с него. Бъдещето зависи от това какво правиш в момента. Махатма Ганди. Значи в момента хапваш сладко, бъдещето ще ти е много сладко. Нали така? Щом бъдещето ще не е много сладко, значи че ще е много хубаво. Може ли да пробвам от това? Може. Само да махна. Яко е. Ще му скъсаш ли ушите на зайка или? Не, ще го смуча после. Ако искаш да го завъртим на чеверне? Не. На скара? Искаш ли още? Да. Твоята хареса ли ти? Да. Ако не изям, защото ще ми бъде сигурно много. Колкото ти е приятно сега, няма да правиш. Да остава и малко място на хот-дога. Добре. Поне и толкова ми трябва за хот-дога.